Здравейте, не знам дали се виждам. Ще правим с гиричка. Дайте да почваме. Ама, чакайте хора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 30. Хора, 30 направих. Достатъчно с гиричката. Чакай да е такова. Ще остане. И хора, искам... хора, телефона ми падна. Искам много последователи, много лайкове. И вие сте ми най-любимите фенове. Знаете ли? Зайчетата сте ми най-добрите. Ама най-добрите в света. Намерих си някаква кисийка и къса. Ама сте ми най-добрите. Най. От всички. Казвам. Ако искате, ми харесвайте видеята. Ако не. Течи, усилено вече ще почне. Хора, ако това видео събере 2000 последователи, ще направим още едно такова видео, обаче с приятел. И го познавате, има 33 000, 33 лайка. И... Сазай. Те, че хора, много обичам от сърце. И хора, чао! Не забравяйте да намерите. Не забравяйте да намерите листо. Дойде. Листа. Показах ви в миналото видео. Къде? Надявам се и сега да го намерите. И хора, много обичам. Които не са, ако сте нови в канала, се абонирайте. Кликнете долу в описанието. И хора, много обичам и чао!